гарантирам 100%, че ще получи такова качество за викене. Да може и това да направи. Аз отзад такова, ако тръгне да мога го отзема. Не, камиона го Аз не го казвам. Дай това ще отзема отзад, ако тръгне да пада. Няма да му позволя да падне. тръгне нататък. Дигни го и аз ще мръдна. На колко ме е? Добре, дай карай камиона да го дигне от движение. Горе ли? Секунда. Съвързи си вятъра. Вятъра е от към моя гръб някъде. Вятъра е отзаде ми. От мене идва. Оттам идва вятъра. Сега оттам ли обърна? Да, отзаде ми идва вятъра. Добре, да пробваме. Давай. Като решиш да кацаш, ако ще кацаш върху него, обади му опашката на обратно. Не, ще го направим така, че срещу вятъра ти се. Защото иначе ще те... вятъра, много хубаво триката ти не дава. Така, нещо още ми трябва, това ще трябва да стане го пуска. Сега той трябва да е така, аз трябва да съм наобратно. Е, така трябва да кацам. Пробваш ли? Но това е идея. Да си сложа някаква повърхност, която е качествена. Да може да се кацам вгоре. И малко по-широк. Да. Да. Неговото издържат. Поне. Дай чупи моторамата. Чао, Емчо. А челно ли се ударило, бе? Тук е подълче. Да. Ама има ли нещо на първо? Тогава обаче нищо му няма, погледни. Това е пластмаса. Подала, ето къде го е подало. Подала, Цял...